Тони, хвани един шаран да хапнем до вечера. Много маза. Е, така напри с ръката по джама малко и сега да пускаш храна. Що не взехме белите черви и да ги захраним малко? Да дадем тутманик ще дадем. Я дай тутманика малко да ги нахраним. Не, забранено. Гледай, иска да ме хапне. Майка ти ги събра веднага на захранката. Мене ме харесаха рибите си. Да извада ли един? Не дей. Чакай телефон. Сега искаш и аз да извада един. Хайде извади един с две ръце. Аз мога да извадя. Извади един да си скефиме. На него ще ни се скара. Няма да ти се карат, аз отговарям. Ти не можеш да го фанеш. Ти се намахай. Аре, фани един бе. Къв рибар си. Златия. С две ръце. Никой не те гледа, спокойно. Не можа. Ай, това малко. Айде, събраха се 100 маймуни. 100 шарана, тенгра катенга. Днес хванах 3 кила шарана. Ето искам да го хвана. Аз може и да ги хвана за джуките, всичките как се отварят устата. Това ме засмуха. Давай ще ги хвана за джуките на моето отпесен. Аре, знаеш как засмукват, знаеш колко е стряскаш. Аре, да дай. Те засмуче. Видя ли как става? Те са хлъзгави, как ще ги Аз фанеш? мога да го хвана. Аре, хвани. Само ми кажи кой. Някой. Ето е за мен. Айде, ама тук. Айде, отигания. Какви сте? Това ми се смука пръста ето тук. Аз се чудя, Защото беше така си служи пръста и ще видиш. Не, така си служи пръста. Де сега? Ето, колен. Златен, ела тук. Ела да те продам за това. Не бе, давай, фащай го 3 желания, ще изпълни бе. Това ни златната рибка, бе, това. Дай ще кажа числата от тотото. Кажи ми 3 числа от тотото. Така си служи пръста. Не искам. Ето, видя ли така си служи пръста? Не го мърдай, е така бе. Ето го златно. Не мърдай. Напри го на червич.
Той бая черви, бе. Не така рязко ги пош. Бавно трябва. Ето грозо черви. Виж колко много черви. Не, остави си така без да мърдаш. На Том му прилича на торен черви в пръст. Да, иска да ме захапи. Дай малкото пръстче, по-прилича. На бял червич. На царевичка. Ето затворена уста. Чакай, ще ти скарам от Много са красиви обаче. нали И дебели. В Япония си ги гледат като домашни любимци. Където си ги оставят в хотел за риби. Да отиваме там пред. Виж го, то направо си излиза от водата. Ела ти малата, сега те фана. Фана ли го? Може да се изваля вън като да перпелечка. Да, сложим един в чантата. Да, наши. Само го хващам отдолу. Голем хищник си. Тук има маничко, това мога да си го кепи под стойта гледа. Той почти го фана. Това ли златната рибка? Ето, ето. Ето. Това ли златната рибка? Ей, си ти си най-накрая. Това не е златната. Аз само чакам да дойде. Защо се събират цялко, мама? Защото е по-спокойна, ти много рязко действаш. Аз ги оплашам, като ми засмуква пръста. Може да фана и да. Ето ги идват. Аре сега с двете ръце в гепи един. Ето, изпусна го. Не е лесно да се гепиш рана. Знаеш как пак? Където ми се смука по. Така, изплувай нагоре. Направо те вадим от водата. Наш гердотен. Значи за Николден тук трябва да дойдеш. Дойде гердотен. На кой ден се ядеше? 8 декември. 6 декември. Николай на тялата. Има, тук най-голямата. Сега няма да я пусна. Ево тук сега. Браво, бате. При мене дойде. Браво, батко. Браво. Браво. Видя ли как се фащаше? Видя ли едрите идват при мене? Видя ли как се фащаше рана? Отива лъгълчето и няма измък. Ай, извикаш. Аре, ево те тук, братче.